Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Hello Neighbor. Това, което се случи преди да започна, беше много тъпо. Включвам играта, без да исках се изстрелях на това и докато се върна до тук, съседа ме хвана и съответно ми взе няколко мозъка. Сега трябва отново да ги търся! Нямам думи за себе си. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че може да използвате промокода ПАКТА за 10% отстъпка на всички продукти в OZON.BG. Не забравяйте да пръснете лайк бутона, да се абонирате като си включите камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. Единствено се надявам да не ги е разпръснал из цялата карта, а само в основната, ето тази тук. Мале, колко ме е върнал назад само! Нека скочим тук. Опаля. След това слизаме насам. Тук сега трябва да намеря едно кранче, което ще ви покажа къде трябва да сложим. Опаля, вземам го. Сега трябва да се върнем малко назад и да отидем при онази къща, която е с многото тръби. Идваме насам, слагаме това тук, завъртаме го и някъде наоколо трябва да има тръба, която да ни изстреля, ето там. Така, опаля. Скачаме и право в целта! Сега, нека видим какво имаме тук. Още една книга, която изглежда доста интересно. Окей. Имаме още един етаж под нас. Ето, този човек трябва да взема мозъка, като трябва да поставим една от двете книги тук. Уоу! То направо ми го грабна от ръцете. След което трябва да отида и да спра телевизора. Минаваме отзад. Ето така. Сега ще използвам този стол. И... еха, мозъка изскочи. Добре, супер. Вземам го и се умитам от тук. Тъй като в момента имам още място в себе си, няма да бързам да оставя този мозък. Ами сега ще ви покажа как може да разкарате и онези зомбита в началото. Мисля, че няма стейдж, в който съседчето да не ме е спипал. Така. О, зомбита прекрасни. Хайде, лате. Защо се спряхте? Ох, ама те се доближават, бе. Не, не. Оставете ме, искам да мина. Окей, това не го очаквах. Нека сега вземем тези мозъци. Ще оставя тази книга тук. Ма тя свети. Уоу. Оф, подгони ме. Нямам думи. Бягай. Не, заклещих се. Ох, изкарах си акъла. Бързо нагоре, бързо. Едно. Две. Три. Четири. Вижте го как ме търси. Ех, Блейка такава. Можех да съм почти готов, ако не ме беше спипал. Нека първо се погрижа за тази книга, която оставих ето тук. И ще разберем колко мозъка реално е взел съседа. Оле-ле, дано се окаже само един. Но не ми изглеждаше така. Това, което трябва да направите с нея, е да дойдете. Да я поставите ето тук. Сега излизат 4 зомбита. Влизат в храстите. Ще се побъркат и ще си изплюят мозъците. Или по-скоро това са мозъци на хора. Не знам как мислите вие. Преди с черпаци ли излязоха? Не забелязах, няма значение. 4 мозъка и нека сега ги оставим. Като цяло нивото не е никак трудно. Но първоначално като започнете и се шашкате. Защото наистина пък има и доста неща за правене. Така, оставих ги и... 2 мозъка липсват. Не! Щеше да бъде по-лесно, ако е само един. Съвсем случайно скочих насам и ги открих! Yes! Нямаше как да са на по-елементарно място. Но пък то колкото е елементарно, толкова и нямаше да се сетя никога. Значи тази тръба в началото ми попречи и накрая ми помогна.
Нека ги оставим и би трябвало да завършим. Опала! Точно така! Yes! Направихме го! Нека видим сега какво ще се случи. Оу, не ме стреляй бе. Уу, хедшот! Оу, още един хедшот! Това момче направо ме разби. Какво ти става бе, брат? Елате. Този се ядоса. Добре де, момичето не е виновно с нищо. Защо си го изкарва на нея? Какво правиш бе, злодей? Много ме кеви как не говорят, а използват само... Сега вече ми стана ясно кой реално е съседа в Hello Neighbor. Това малкото дете. Просто такава злоба няма. Не ми дава куклата. Добре. Оле-ле, сега той ще се крие. Сега какво, трябва да го търсим в къщата или? Уоу! Какво е това? Еха. Добре. Интересно. Отново имаме часовник. Но в момента играем на криница в къщата. Еха. Накъде да тръгна? Надясно или наляво? Я да видим. Това изглежда затънена улица. Мога ли да се кача на това? Не, окей. Я да видим какво има на другата страна. What? Това се запълни? Какво направих аз бе? Мале. Това ниво изглежда много странно. Тук има батут. Чувам стъпки. Тук има ограда. А дали ако не скоча на това, няма да я прескоча. Я да видим. Така. Опаля. Добре. И почти се качи горе. Супер. Какво имаме насам? Лампа. И ръчка. Я да я дръпнем. На въздух. Скачам. И... Къде трябва да отида? Аха, ето тук, добре. Отварям тази врата. Какво имаме насам? Затънена улица. А, не, чакайте. Тук. Мога да се кача на това. Добре. Нека го направим. Това ниво изглежда интересно и доста по-различно от останалите. Натам. Оле-ле. Ами сега на къде? На това моля да се кача? Не. Аха, тези консерви. Така. Хоп. Нагоре. Много ми е интересно къде ще отидем накрая. Как мога да се мушна от тук? Чакайте. Ето насам. Добре. Вече би трябвало да го прескоча. Аха, ще прескоча трънки. Не, всъщност получи се, добре. Мушнах се. Сега отново насам. Оле-ле, излизам навън. Уоу! Финалът ще бъде наистина интересен. Ох, стойте да не падна тук. Че аз обичам да фейлвам. Така. Тези стълбички. Сега насам. Нагоре. Аба аз да не се самоубивам бе. Къде съм тръгнал? Това е куклата ми! Оле-ле! Вземам я и... Здравей, кукличке! Уоу! Колко е високо само! Защо я блъсна? Мале, настръхнах! Настръхнах!
А, не! Колко тъжно! Нямам думи. Айде бе, по-бързо, не може ли да падаш? Става ми още по-тъжно. Колко гаден край само. Аз си мислех, че винаги игрите имат хепи енд. Тази игра беше наистина брутална. Ами хора, за жалост трябва до тук да се сбогуваме с Hello Neighbor. Колкото и да не ми се иска, ще чакаме да пуснат нещо ново. Ами надявам се поредицата да ви е харесала. Ако е така, не забравяйте да оставите един мощен лайк, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!